Мобилното приложение Е-здраве осигурява достъп на физическите лица до личното им пациентско досие с всички електронни здравни документи, вписани в Националната здравно-информационна система. В 9-то от серията видеа за Е-здраве ще ви запознаем с модула Болничен престой. Модулът Болничен престой съдържа списък на въведените в НЗИС хоспитализации, разделени в две групи. Текущ болничен престой, завършени. На общия екран за всеки болничен престой се вижда начална дата на постъпване в болничното заведение, национален референтен номер на документа Е-хоспитализация, дейност по клинична пътека, болнично заведение, в което е извършена хоспитализацията. За текущ болничен престой е видима информацията за тип на приема в болничното заведение, планов или спешен, клинична пътека, болнично заведение, в което е настанен пациентът, извършени амбулаторни процедури при приема, диагнози, за които могат да бъдат видени придружаващите ги усложнения. В секция детайли може да бъде открита подробна информация за състояние, алергии, съпътстващи заболявания, настаняване. В съпътстващи заболявания са включени основните диагнози и усложненията, свързани с тях, ако има такива. Настаняване се виждат детайли за отделението, в което е приет пациентът и датата на прием. Режим на хранене на пациента. При избор на полето, в което се вижда отделението, се зареждат детайли за лекуващ, приемащ лекар, стая, в която е настанен пациентът, легло, на което е настанен. Тази информация може да бъде споделена в съобщение с близък на пациента чрез мобилно приложение за съобщения или като СМС. В алергии се виждат вписаните алергии към алергия към храна, непоносимост към медикаменти, алергия към околна среда, непоносимост към биологичен материал. При избор на конкретна алергия, непоносимост се зареждат данни за степента на риск, дата на последната й проява и бележки, ако има въведени такива. В секция медико-диагностични дейности могат да бъдат видени извършените изследвания и тестове. Конкретните резултати от всички извършени медико-диагностични дейности могат да бъдат достъпени от прикачени документи. На основния екран на всеки текущ болничен престой са достъпни и прикачените документи, свързани с него. В това число влизат издадените направления, болничен лист и така нататък. Последната секция на основния екран, подробности за болничния престой, съдържа данни за причина за хоспитализация, източник на финансиране, лечебно заведение, в което е извършена, дата и час на прием на пациента. Ако има издаден болничен лист, той се отваря в нов екран. На този екран се виждат номер на болничен лист, диагноза, брой дни на болничния, разделени в два периода, преди, по време и след болничния престой, начална дата на болничния лист, крайна дата на болничния лист. При отваряне на вече завършен болничен престой се виждат данни за национален референтен номер на хоспитализацията, тип прием, диагноза при приема, болнично заведение, в което е извършена хоспитализацията. Информацията е разделена в две основни секции. При приемане съдържа амбулаторна процедура, за която се изпраща пациентът и основна диагноза при приема. При изписване съдържа извършени амбулаторни процедури и основна диагноза. В детайли, които са достъпни от основния екран на завършения болничен престой, могат да бъдат видени подробности за съпътстващи заболявания, медико-диагностични дейности, настаняване, алергии, епикриза. Ако причина за болничния престой е раждане, в детайли се зарежда нова секция, която съдържа подробна информация за новороденото, новородените. Тя включва име на новороденото, имена на новородените, термин, дата и час на започване на раждането, дата и час на приключване на раждането, пореден номер на раждане за майката, бележка в свободен текст. Срещу името на всяко новородено има стрелка, с която се зарежда нов екран с информация за бебето. Ако новороденото е момче, екранът е син. Ако е момиче, е розов. Чрез бутона "Сподели" данните за новороденото могат да бъдат изпратени чрез мобилно приложение за текстови съобщения или СМС. Детайли за новороденото се виждат: име и фамилия на новороденото, гестационна възраст в дни, тегло,
пол, височина, обиколка на глава, гръдна обиколка, обиколка на седалище, дата и час на раждане, резултати от Апгар тест в първа минута, резултати от Апгар тест в пета минута, бележка в свободен текст. При завършените болнични престои има секция „Изписване“. Тя съдържа бележка за състоянието на пациента при изписването му от болница, брой дни пролежани в лечебното заведение, резултат от болничния престой, разпореждане за настаняване, работоспособност. Епикризата от болничния престой може да бъде достъпена чрез бутон. Тя се зарежда на отделен екран и съдържа следната информация: бележка в свободен текст, име на доктора, който я е издал, възможност за свързване с доктора чрез имейл или телефон, уникален идентификационен номер на доктора. Епикризата може да бъде свалена чрез съответната икона. На основния екран на всеки завършен болничен престой могат да бъдат видени и прикачени документи, свързани с него, направление, болничен лист и други. Всеки свързан документ може да бъде директно достъпен от стрелката върху съответното поле. Последната графа от основния екран на всяка завършена хоспитализация включва подробности за болничния престой. Тях са включени: причина за хоспитализацията, източник на финансиране, лечебно заведение, в което е осъществена хоспитализацията, дата на прием, дата на изписване и други. Изгледайте и останалите видеа от поредицата за мобилното приложение е-здраве и се запознайте с всички негови функционалности.